Приятели от вечността, аз така ви разпознавам моето сърце, наистина като светли души, които сме тук, като космически пътешественици, които сега сме тук. Срещнали сме се точно в този уникален космически момент за планетата Земя. Разпознали сме се, сърцата са се разпознали. И то мен, който се случва на толкова радост и любов, то само по себе си това е достатъчно. Но прекрасното, че и Божието Слово работи, така че какво да кажа? Много е специален деня, както винаги, когато правим среща. И впоследствие разбирам, че тази дата, тя не е случайна дата. Така и днешния ден, Малка Богородица, така ми се иска да го посветим на женския принцип, който всеки един от нас носи и развива, защото това е бъдещето, да го развиваме. Мъжкият принцип доста се е изявявал на Земята и ще продължи да се изявява. Но женският принцип, сега разбрах, че той всъщност е който лекува, понеже аз работя като лечител и когато работя, винаги женският принцип на светлите духове слиза, за да работи, за да лекува хората. Така че наистина благодаря от сърце и душа за тази подкрепа, която имам. От женския принцип на Вселената, нали? Те са много духове, разбира се, не е само Богородица, която е женския принцип на Отца, но и женския принцип на Абсолюта, женския принцип на Христос и така, да не ги изброявам. Всички светли духове работят по този начин. И затова ми се иска да започна с Аве Мария, просто за да го въведа това нещо и след това ще продължим. Една прекрасна песен, която, подобно на православната, текста е същия, нали? Но е направена по един много красив начин, наистина. Нека преди това да кажа молитва. Господи, благослови и освети с присъствието си тази зала и всички хора, които са дошли тук, и семействата им, и близките им. И нека всеки, който влезне в това място, усети Твоя дух и Твоята ласка и Твоята любов. И нека всички ние, които сме се събрали днес, да получим най-доброто, на което е готова душата ни да получи, да поеме. И нека аз и Георги си свършим работата по най-добрия за всички начини. Да бъде волята Ти. Амин, аум, аумен. Колко е важно това да бъде волята Ти, после ще говоря, като дойде момента. И така, Аве Мария. Аве Мария, грация плена, грация плена, Мария, грация плена, Аве, Аве Dominus, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus, fructus ventris tui, Jesus. Ave Maria. Сега ми се иска, приятели, да започнем с една молитва. Божественото лечение, с което работя, използвам основно молитви, за да може, искам да я кажем в началото,
за да може всички да получим, как да кажа, тази помощ, за което всеки един, съм сигурна, е дошъл и да се видим, да споделим радостта и любовта, но всеки си има и нещо съкровенно, което носи, което може да се подобри, било то за здравето му, за отношенията му с близките и така нататък. За да се въведе тази силна енергия, която с времето, когато говорим, тя става все по-силна и да няма хора, които, понеже доста често припадат хора на събитията. Затова искам в началото да я кажем, за да може светлата сила да си работи с всеки един от нас, лечебния процес да си върви и всички да се чувстваме максимално комфортно. Това е една молитва за колективно здраве от книжката на Георги Озарения по пътя. Аз ще я казвам фраза по фраза, вие на ум или на глас ще повтаряме, за да има ефект за всички. Кажете си също, даже ако искате още от сега, за вашите деца, малки или големи. Скоро идва една жена, казва, аз идвам с детенцето. Викам, виждам го детенцето, той е един мъж на около 40 години. Беше голяма веселба с тази дама. Но така, за вашите деца, малки или големи, кажете молитва така, на ум, нали? Моля те, Господи, помогни на моите деца или на моя син, дъщеря, да се изцели душата им, тялото им. Да се изцелят душата и тялото им. Господи Боже наш, Татко Вседържител, Творецо на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, Майчице любяща и животворяща, молим Те, дари ни Твоят съвършен мир, хармония и благодат. Дай ни Твоята животворяща, лечебна сила и мощ, за да излекуваме ние и нашите деца напълно душата и тялото си, за да изпълняваме по-съвършено Твоята воля и да живеем винаги според Твоята велика любов, всевечна мъдрост, ослепителна истина, пречиста справедливост и изумителна доброта. Благодарим Ти от цялата си душа, ум, сърце и воля. Господи, Твоята воля да бъде. Благодарим Ти. Слава Тебе. Амин, аум, аум. Амин, аум, аум. Любов и благодарност, признателност и слава и вечна хвала на Всевишния, Всемогъщия Вселенски разум, който е винаги и навсякъде вечното сега. Той е виделината, светлината, живота и любовта. И всичко останало. Казва се още всемилното съзнание. След него е божественото съзнание, после е Христовото съзнание и после сме ние. Това е. Това е устройството на Вселената. И аз благодаря от сърце на тия съзнания, в което едната дума е всемилното съзнание, това е нашия татко Абсолют,
Божественото съзнание, на него още Исус е казал Отец, и Христовото съзнание е на всички същности и същества, които след като се отделят от Татко ни Абсолюта, се връщат обратно при него, но вече просветлени, посветени, абсолютно праведни. И тогава влизат в Христовото съзнание и всеки един става почти като Христа. Казвам почти, защото Христос е първото същество, което се е отделило и се е издигнало до тая степен на съзнание. Няма да говоря толкова и такива езотерични, окултни, мистични тайни. Ще минем на по-простички неща. Както виждате, и аз казвам приятели. Здравейте, приятели, познати и непознати. Така поздравявах едно време, а сега казвам само здравейте, приятели. И така. Всяко едно село, град или една точка, където има хора, аз наричам звезда. И от нашата пазарджишка звезда съм отишъл в съседната звезда на 9 км да си пие кафето. До хубавата, прекрасна вселенска река Тополница. Има там един мост и едно заведение и кафеджиката ми е вече фенка, защото научил от чужбина кой съм и вика, тая маса, Георги, е само за тебе. Викам, как за мене, нека седат хората на масата. Пиеме си така с едно приятелче кафето и той казва, Георги, като те слушам, ти казваш приятели, всички приятели, ама не са всички така, има разлика и в приятелството. Викам, да, има. И за мен имаше при 20, 30, 50 години, приятелите ги разделях. Познати и непознати. Да. След това на близки и на далечни. И след това викам на вечни и временни. Постоянни и временни. Викам, това е дали да? Да. Обаче, докато не научих, преди малко Силвина го спомена, че наистина приятелството е вечно с всичките. Ние сме едно абсолютно свързано цяло. Само, че не всички го знаят. Но когато го научиш, става великолепно. А така се свързваш и ставаш приятел с абсолютно всяко едно разумно същество в Вселената, независимо в момента каква длъжност изпълнява. Дали изпълнява длъжност главен кардиолог, лечител, да спасява човешки души в реанимацията, които даже са минали и са в състояние кома, или си палач, т.е. да отнемаш живота. Макар че само Господ има да го отнема, но все таки има на земното кълбо още и такива длъжности. Палач. Да. Но най-големият палач и най-големият лечител, изнахар и доктор е нашето съзнание или съзнанието на всеки един от нас. След малко, може би към края, след като Силвина говори, ще ви поговоря точно за най-великата тайна. Аз съм я написал в Звездна носа, но тя е едната половина. А другата е половина как могат да се оправят много бързо и веднага нещата. И България да просперира, и Европа да просперира, и всички континенти, цялото земно кълбо и цялата слънчева система. Тоест да станем достойни членове като планета на истинските райски планети. Да, може, но вече дойде време да ви се каже тая тайна, и тя не е тайна. Духовните хора я знаят, но не са я казали в прав текст и не са наблегнали на нея. Аз ще наблегна и ще я кажа после. Но за да се стигне до нея, има, така да се каже, няколко от гледна точка на обикновеното тривиално земно съзнание препъни камъни. От моя гледна точка, чисто и просто, това са изпити. Така. И понеже Силвина назова беседата изпитите на духа, и разбира се, аз последен научавам всичко.
Така, както моят приятел Стефан казва, пуснал съобщение насам натам, на Лила ще говоря, ама аз не знам. И той ми казва половин час преди това, знаеш ли ти, вече имаш беседа. Каква беседа, Стефан? Аз знам, че днеска ти не си ме включил изобщо в списъка. За утре. Ама не, и днеска. Как и днеска? Така, както и де. Тук е. И така че да не го дразня повече. Сега, обаче, за да вървим по пътя на духа, има една малка подробност. Сега ще ви я кажа. Все тайни ви давам, обаче те са толкова обикновени, естествени и всекидневни и на такова ачик място, че, както казват тайните служби, искаш ли нещо да скриеш, постави го на най-явното място. Това е ясно. Тая тайна е, че ние трябва да подадем молба за явление да се явяваме на тия изпити. Ние сами. Разбира се, има и такива като мене и много като мене, които Всевишния и Всемогъщия разум ми написва заявлението, молбата дава и вика, Георги, отиде си държиш изпита. Ма как бе, аз нищо? Бой, ритници. Докато те вкара и ти щеш, отиваш при комисията и държиш изпита, нали? Обаче най-хубаво е човек доброволно да подаде молба, заявление и отива при комисията да го изпита. Това са изпитите на духа. Да. И тогава не го бият, здрав е, всичко му върви. Ма я гледай ти. Ама човек, който па всичко му върви, той па не иска да си измени стереотипа на живот. Не иска да му стане малко по-трудно. Не иска да направи никакво усилие. А без усилие няма истински живот на земята. Няма истинско здраве на земята. Вемея няма. Човек си мисли, че съществува, но той биологира или вегетира. Даже е по-точната дума. Защото нещо, което е био, може да бъде човек, може да бъде и мравка. Ама когато се казва вегетира, е обязателно растение. До там му е стигнало съзнание. До растителния свят, растителното царство. И така. Поне съм пак казвам най-близо до себе си, започвам с изпитите, през които съм минал. И после ще ви кажа хора, които не са си издържали изпитите, а са светли, прекрасни личности, през които се прекланям и може би много народ ще го обидя, ще му се стори много неестествено, но какво да се прави? Истината е такава. И аз не искам да казвам вече човешката истина. Сега съм преминал на ангелската истина, а после ще премина на божествената, която е толкова трудна и тежка, че само от това, че човек си мисли за тази истина, ако не му се е повишила вибрацията, може физически да се отиде от този свят. Защото не може да възприеме нещата. И така. Ще казва едни от основните изпити, които духа прави на човека, и те са следните. Смирение. Казвал съм ги неведнъж. Всеопрощение. Дълготърпеливост. Много търпеливост. Прилагане на воля. Вяра. Мъдрост и накрая любов. Само че втората половина трябва да ги изпълниме със следното съдържание. Той първото трябва да се научи. Значи, непреклонна воля, непоколебима вяра, непоклатима мъдрост и саможертвена любов. Като любовта на майката. Вижда детето, аз скоро бях свидетел, детето ти да храни рибите и се подхлъзне, той е плиткова на Охридското езеро сме. Така. И колкото стола, толкова и долу и толкова дълбоко. Обаче беше вечерта тъмно. Аз по едно време гледам, майката скача от масата и като фурия, значи го е гледала. То не беше малко, 7-8 годишно, момиченце. Туп вътре в езерото. А това става и 2 седмици, топло, хубаво времето, а то се подходи и пада, обаче тя не знае как пада и по едно време аз се виждам как смело скача в езерото и викам, какво стана на тази жена, бе? И чак тогава видях, детето се изправя само, нали, тя го държи. Значи то, докато се е подпяло на дъното, то е толкова питко и се изправя детето високо.
Само за част от секундата тя отиде там, просто невероятно. И застана до нея и изкачи я на брега така. Брега висок колкото стола. Колкото 200 пала. Едно след друго. Това е майчината любов. И аз станах да отида да видя какво става. Ама ставам след секунди. И викам, какво стане? И тя вика, подхлъзнах се, вика, има ли ти нещо? Няма нищо. Момичето, то просто леко се естествено, защото все пак във водата отвънка сухо. Сухо така, в ресторанта сме. Той е на самия бряг. Така. Значи, този пример беше един най-обикновен тривиален пример. Това е саможертвената любов. Майката не е интересува колко е дълбоко. Дали скача в вода, в езеро, в катран или скача в вулкана Везуви. За нея няма никакво значение. А ложбата отива и тя скача след нея. Такава любов трябва да имате, когато минете през изпита на духа. Пак казвам, всеки е различно. Трудно се постига и непреклонната воля, и непоколебимата вяра, да не говоря за непоклатимата мъдрост, защото идва един и казва, слушай, Георги, ако ти дам 100 000 евро, обаче ти да кажеш еди какво си на твоите беси. Викам, това е лъжа, това е лъжи информация, това е пълна измама. Как да кажеш? Дама си има 100 000 евро. Викам, гледай, значи това е веднага да може да обърнеш мъдростта. Да, непоклатима мъдрост. Ама, значи тая мъдрост, щом се клати, не си изкарал изпита. Така. Затова ще ви кажа, че точно тая част, втората, Господ ти дава не изпитите, както на мене ми е дал, винаги един след друг в този ред, абсолютно, с бой, с тормоз, той пише молбите, отивам аз да изпит пред комисията и така нататък. Казвам го от собствен опит, нали? Да се смиря, ще ви кажа за всичко, а може и да ги даде разпръснат. Един най-напред ще го научи на мъдрост, помадряването. Или той самия започва, търси знание. Я да видиме. Знанието само когато се приложи, тогава става на мъдрост. Тогава и мъдростта, когато стане на мъдрост, трябва да я прилагаш дълго време, за да ти стане навик. Така. Иначе е чисто и просто чували съзнания, които ще те затрупат, ама са абсолютно безполезни. Учителя го цитира и ми казва, малко знания, но ги приложи. Тогава има един ефект. И този ефект е абсолютен. Защото колкото имаш повече знания, толкова по-зле. Това го научиха, ама вече бях 11 или 12, последните класове на гимназията съм учил. И чак тогава научих, за какво си ти само толкова много знания? Изобщо не ми таш. И като станах студент, хванах чалъна. Уча само въпросника. И един ме гледа и вика, Георги, ти си ненормален, бе. Как само въпросника, бе? Спокойно, моето момче. Само за да ме подсеща. Защо? Защото викам, аз не отсъствам от лекциите като тебе, ти си гледаш живота, млади сме, верно, 20 и няколко годишни, а ходя и слушам. И за цялото ми следване от 5 години, 4 часа лекции съм изпуснал, защото закъсня превозното средство, с което идва. Толкова съм бил абсолютен. И като отида на мене, само пада ми се билета, номера и го прочитам. Обаче аз съм чел преди това въпросника няколко пъти и моментално цялото знание ми идва в главата. Така че знанието може да боравиш и така и иначе. Ама мен ми беше интересно просто да слушам. Не, че иначе пак щях да си взимам изпити, защото нямаше човек, който да не си ги взе. Бяха го ударили на живот по-хубавите търновски сокаци. Така. И започвам. Може да си вземеш изпита непоклатима мъдрост. Помадял си, четял си знания и така нататък. Две мнения няма. Може и да си наистина изключително воливи човек, ама наистина непреклонна воля. Има ги такива, познавам ги. Непреклонната воля, другото име е инат. Значи живота ще си даде, ама ината няма да си даде. Булката ще си даде, ама своя инат няма да си даде. Това е върха вече на его. Абсолютното. Но и в това има нещо много хубаво и много прекрасно. Твърдост. Чудесно качество. Така че всичко си е в реда на нещата. Значи непреклонна воля,
непоколебима вяра обаче винаги трябва да имаш, защото после ще ви цитирам свитъка Океанът, Атлантския свитък, където в последните страници пише: ще станеш капитан на кораба, на сушата, на водата и на въздуха, става въпрос за човека, човешкото съзнание, само когато ми се довериш и разбереш, че от хоризонт до хоризонт съм само аз, Великия Дух, твоя Бог. Трудничко е, но не е невъзможно. И аз пак казвам, не се сърдете за това, което ще кажа. Аз от сърце уважавам и обичам и нашия национален герой Левски, съм писал не едно стихотворение за него. Обичам Христо Ботев, обичам всички смелчаци, храбреци, всички доблестни хора. Но има нещо, което за тогава е било нормално, но за сега е абсурд. И когато отиват на небето, знаете, че и Мойсей убил египтянин човек, знаете, че и дякона, апостол на свободата също е убил едно младо момче, така че това насилие, това убийство никак не е случайно. Там им зачитат, знаете ли кое? Великата саможертва или саможертвената любов. Другите всички останали работи са им минус. Минус бях, аз го казвам. Знаете ми името и се подписвам с едната ръка, с другата и с двата крака. Когато те посрещат горе, свършил си работата. Само за това те приемат. На всички, затова ти пише чест. На всички останали си слабак. Всичко останало трябва наново да се явяваш на изпити. Вземал си от 8-те изпита един. И заради това, когато видя на някой генерал, полководец и така нататък, дори и на старите папи, които са били да отговарят и да не убиват и муха, и това да проповядат от създаването на света, както аз го проповядвам до сега. Никакво ненасилие. Никакво насилие. Никаква агресия. Никакво убийство. Нито мисъл не може да ти мине за това. Абсурд. А да не говоря да направиш нещо на практика. Бил съм и съм направил изповед като ловец и рибар. Всичко ми е простено вече, фит. Така. Обаче, и това вече защото съм разбрал самата същност на нещата. А хората още не искат да го разберат. Няма да се оправи веднага този свят. И така. Първият изпит, с който трябва сам да отидеш да подадеш молба, е смирението. Смирение. Смирението трябва да бъде точно това, човек да се смири и да стане най-ниско, защото казвам го за 100 или за 200 път. Бог в прав текст каза: синко, ако не станеш изтревалка, никога няма да станеш светия и велик дух. Изтревалка на всичките. Това е абсолютното смирение. Егото да го забравиш. Аз си спомням, веднъж бях в един литературен клуб и сме се събрали поети, писатели там така, и един излиза да чете, възрастен писател, такъв. Аз тогава съм бил млад, тогава е било това по времето на комунизма. И човека, чисто и просто си ние лунтави надвиснали вежди, а вътре имаше 20-30 човека така в залата, наредени, и той си плюна на тая ръка, плюна си на тая и си изправя нагоре веждите, защото те много му слезли над очите. Обаче го направи толкова смешно, че аз изби ме на смях, обаче на първите редове седеха две-три момичета, млади момчета, и като почнаха да се смеят, ама един смях от сърце. И аз леко се подсмивам на последния ред, обаче все пак се въздържам, а и на мене ми иде да се премятам от смях. Но то толкова беше карикатурно и толкова комично, и той като се беси, като каже: как ли ви е стан? Марш навънка, какви сте вие? Я гледайте, усмивате ми така. Вместо като интелигентен, културен и прекрасен човек и литератор, вместо да се усмихне и да каже: ей, верно, направих ли шоуто, нали?
Всичко се урежда. Виждате ли нишето съзнание и егото какво прави? Егото е най-прекрасното нещо, докато станеш личност и най-пагубното нещо за всеки един от нас, ако не може да го овладее. Писал съм в звездна оса. Всички погрешки на човечеството, всички грехове стават от тъй нареченото неконтролируемо его. Не го контролираш. Или ефектът на невежеството. Или го знаеш, съзнаваш го какво е, това е неконтролируемото его, а невежия чисто и просто е едно човече, който не разсъждава и е абсолютно, така да каже, неграмотно във всяка една област. Не е, че не знае да чете и пише. Знае, но неграмотно духовно. Неграмотно истински човешки. И така, смирението идва по този начин, когато спреш да се сърдиш. Нито се сърдиш, нито се обиждаш, каквото и да те плюят, да те охулват, даже и с камъните замерят, и ами заслужил съм го сигурно нещо, защото нищо не е случайно. Няма нищо случайно, абсолютно. Две дни няма за това. И така, тогава, когато се смириш напълно и си вземеш изпита по смирение, тогава вече имаш право на достоинство и на гордост, но горделивостта е егоизъм. Тя е равностачна. И затова народната поговорка казва: горделивците си тръгват, смирените остават. И смирените, като остават в тази зала, те научават нещо ново. Горделивица се изпъчва, дига с гордо вдигнати глави, ние си тръгваме. Какво като си тръгна? Остана си същия простак, какъвто си беше. Това е. А смирение ще научи нещо. Не само ще се научи. И ще си възпита егото да го контролира. Докато свикне, писал съм го в една книжка, че интелигентният, културният, духовният човек трябва моментално вълната от гняв, която го залива при явна несправедливост или към него, или към всичко, той трябва да овладее за 3 секунди, като светиите за 3 секунди. Мислите ли, че на светията, като дойде тази вълна, нещо не му става? Не. Минава през него. Хайде, за 3 минути. Добре, за 30 минути ти мине ядър. Но не за повече. Повече не ти ли минава, вече не можеш да си контролираш егото. Или затова хората казват: брой до 10 и тогава направи нещо. Да. Дори всяко едно животно те предупреждава, дава ти някакъв шанс. Значи имат някаква по-висша интелигентност животните, отколкото. Мечката може да седи на пътеката и ти седиш. Ясно, че ти трябва да се отместиш. Защото ти си по-интелигентният, по-разумният. Както оня полицай да си удал главата и стената паднала и вика: шефе, какво стана? Вика: по-интелигентният отстъпи. Той стената. Той го наказал да си удари главата. Това виц е много стално, много точен. И така, след смирението следва всеопрощението, които са абсолютно свързани на една везна. Казвал съм го в първите беседи, как ме изтормозиха много хора, с които от млади години имам някакви връзки и неразбори, но винаги аз съм правата страна. Защото по принцип гледам да съм толерантен, свестен и почтен. Така се бях родил. После станах мошеник. И сега пак минах към почтеността. Така. Но без това мошеничество не можеш да живееш, нали? Така. И следователно, като ме посвещават, казват: от 30 човека, които всичките по някакъв начин са ме ощетили, аз да им искам прошка. 20-30 години по-късно, от когато е станало събитието. Те са изпозабравили, аз като почнах да ги търся, една тета от тях бяха вече заминали в отвъдното. Няма ги. Значи, всеопрощението е да простиш на всички абсолютно всичко, включително и на Кая, и на себе си. Да не се забравиш. Това е тогава вече везната на равновесието. Те наречените равновесни сили в природата се изравняват. И когато се изравнят, и когато си вземеш всички тия изпити,
ще ви кажа, от технологична гледна точка се уравнява вибрацията на двете полукълба. Сега, ако на едното полукълбо вибрацията е 5 Хц, а на другото е 15 или 20, а това е на всички жители на земното кълбо, значи няма нормален човек. Няма нормален човек. Това е самата истина. Само си мислим, че сме нормални. Когато светията стане светия, тогава се уравняват. На едното е 5 и на другото е. На едното е 50 и на другото е 50. Само тогава. Сега по един малко механичен начин, след като земята си изправи уста, ще, сърцето ще ни дойде тук, точно където е духовното сърце. И физическото ще станат като лепнат на едно и също място и ще се изравнат вибрациите на двете мозъчни полукълба. Технология, но е така. И заради това, когато попитвали един немски професор, 40 години професор по психология, по неврология, не знам по какво, каква е дефиницията за нормалния човек? И той казал, вижте какво. Няма нормален човек, до сега 40 години работя, не съм срещал и аз не съм. Иначе няма съм професор, ако съм нормален. Значи всичко си е точно. Две мнения няма. Така. Смирение, всеопрощение. Дълго търпеливост и много търпеливост. Седиме в едно заведение или близо до него, беше негърски рап. Любимата ми музика. Викам, търсих целият плаж, докато намеря това заведение. Боже! И само блъска. Обаче след 5-6 минути имам способността да изключвам околния свят и ще остана на плажа и морето. Даже и тия приятели около мене не ги вижда. Така. Но не всеки може. И само та музика или чалга някъде. Значи това показва, че ти не си взел изпитите нито по дълго търпеливост по време. Само ако мога да допълня, че не само, че той изключи, ами и всички хора около него изключихме и не чувахме рапа вчера. И го забелязаха, че докато ти говореше, някак си рапа се едно изчезна и остана като един далечен фон. Сигурно така беше, да. Добре, както и да е. Аз само казвам, човек трябва да си държи изпита по дълго търпеливост, колко часове, дни, всичко може да издържи. Аз така съм издържал, с една хубава дама водеше ме по дискотеки, защото играеше салца. Или как се казваше там? Той е южноамерикански танц. И аз седя, аз не играя нищо, седа на една Кока-кола там, топла седа и чакам да свърши там, а то вътре ад. Ама такива огромни зали, музиката до дупка и съвсем... Не. Значи, и аз тогава, като си седях, си помислих, викам, това е прекрасно нещо. Това прави хората нормални. Защото те влизат ненормални, а това като ги направи още 2 пъти по-ненормални, може да станат нормални. Значи, нали, защото подобното привлича подобно. И от какво е направен сапун още от нашите баби и дядовци? От маз, най-мазното нещо и, значи, и киселината, която го пресича, или какво беше, основа ли беше, става сапун. Същото. И тогава ми дойде тази мисъл, защото блъскаше ме по главата, блъскаше ме, правеше ме... Значи като отидеме някъде към 10-12 почва дискотеката, до 4 часа 5 сутринта. Аз излизам и по-нове като тая мисъл ми мина през главата и викам, значи ме прави на мен нормален, прекрасно, чудесно. И като казах така, и повече не я чувам. Влизам вътре и край. Значи човек трябва сам да си разстои психиката, тя никой няма да спе. Това е като слънцето. Ние ако не свикнем с слънцето и с неговите, значи, чести прояви, които изпраща към земята и с тая енергия, и озоновия слой както си заминава, ако не свикнем, то няма свикне с нас. Нито природата, нито земята. Ние трябва да се приспособим и тогава вече и природните сили започват да се съобразяват с нас. Когато станеш един чист, кристален, прекрасен човек, както вече идват новите раси и новите поколения, всичко започва да се съобразява с тебе. Защото ти познаваш
земните закони. Ти не си откъснал едно клонче, не си убил една мравка, една муха. Значи целият животински свят те почита и ти прави поклон. Целият растителен свят те почита. И всичко това е живо и разумно. Когато ние излизаме против него, има всички катаклизми са от човешкото съзнание на земното кълбо. Но има и такива, които Земята пътува, нали? Пътуваме към галактиката, центъра на галактиката, Слънчевата система пътува. Всичко няма начин, но те са много по-малки, отколкото тези, които прави човешкото съзнание на Земята, което е много мощен фактор. Така, много търпеливостта е количеството, което може да изтърпим, а дълготърпеливостта е по време. След това, другия изпит е непреклонна воля, но има хора, които просто казват, нямам воля. Така. Ами ще почнеш от малкото нещо. Сега ще ви кажа един хубав случай. Аз съм казал в една беседа, може би, ама не знам дали е била записана. Живея с един приятел, с студенти сме, и той сега вика, Георги, като те гледам, по 2-3 дена не ядеш нищо. Нямам, викам, защото нямам пари да си купя, викам и купони от студентските, заради това не ям. Нали? Баща ми като ми изплати. Тогава имам. Той мисли, че това е проява на воля. Това е проява на воля, но по принцип, ако си безволев човек, ще почнеш да търсиш от някъде нещо. Аз знам кога ще дойде запис за 3 дена, мога да си храням само на вода. Така. И той вика, как? И аз викам, слушай сега, моите момче, ще ти кажа. Първо, аз те гледам, тогава комуникирахме с любимите само с писма, картички, нали, имаше. Нямаше телефон в джоба. Това беше много отдавна. Бях студент. И викам сега, слушай, той любимата си, ние учиме в Търново, любимата му в Плевен. И тя не идва всеки ден или всяка седмица. Викам, тя като не пише писмо, ти го взимаш, слепелиш ти пръсти, веднага го вадиш от кутията, изпускаш го 3 пъти, късаш да почетеш какво пише любимата. Ти нормален ли си, бе? Какво правя аз? Вика, виждал съм. Взимам писмото, за да си кала волята, слагам го до сърцето си и 3 дена не го отварям. Той вика, ти си ненормален, ти си луд, ти си олигофрен. Да, такъв съм. Ама си калявам волята по този начин, нали? Писмо, обаче аз не искам да знам. Искам бавно, полека, докато изтърпя всичко до дупка, защото аз съм свикнал да се себе изтормозвам, което също е грях, ама аз не го знаех. Сега съм го написал вече. Повече тормоз аз да си прилагам или за всеки един, повече отколкото може да издържи. И другото, викам, е много просто. Ще си напълниш ти много обичаш тиквени и слънчогледови семки. 2 джоба са семки, ще пуснеш вътре в тях стотинките и всеки път, като бъркаш за стотинки, толкова ще те дазнат семките, защото иначе ги забравяш, нали? И водиш стотинки и без нито една семка, ти бида семките, а взима само стотинките и на автомата за кафе. Той ме гледа сериозно. Да, бе, моето момче, нали искаш? Аз ти казвам, давам ти един акъл, как аз съм си направил една диамантена воля. Направиш и ти същото. Какво се случва обаче по-нататък? Така. И той почва и вика, бе, днес ядох 10 семки, не можах да се въздържа. Утре така, ама след 4-5 дена почва. И идва едно писмо. Ама не е от любимото. И той вика, ако беше от любимата ми щях да умра, ама поне е от дядо. Вика, от дядката какво ли пише? Ще го сложа да издържа, вика, като тебе. Обаче като го сложи поне от дядо му, не от любимата ще да го много силна воля трябваше да приложи, нали? А то от дядо му. Обаче, ето, отваря го, след една седмица. Той го забравил. И след една седмица го отваря писмото или 10 дена ли бяха минали, не си спомням. И той вика, аз чакай да видим какво пише. Викам, бе, ти къде издържа то? Издържах ги, защото го забравях. И си казвам. Режи го, вади го и дядо му пише така. Пепи, викахме му Пепи Готиния, беше прякора в нашата група. И Пепи, ако до ти дена не ми кажеш дали да ти прехвърля русенския апартамент, ще го прехвърля изцяло на брат ти и ще оставя без наследство. Добре беше акъла, който му давах, нали? Значи, не обичал дядо си и дядо всичко прехвърля. А тогава имаше някаква
наредба беше излязла, че не може да има по време на социализма повече от едно жилище или жилище и вила и не знам. И понеже те бяха богати, имаха много имот, трябваше да почне да ги дава на наследниците си. Делото вече преписва имоти, вили и така нататък. Добре. Както и да е. Въпреки всичко и до сега сме си приятели и не ми си сърди. Значи, викам, слушай, това е живот. Ти какво искаш? Значи, трябва да останеш без тия работи. Брат му се казваше Александър Сашо. Викам, на него му се полагат и да знаеш, викам, че всяко едно, което е материално нещо, викам, ти тежи. Като воденичен камък на шията. По-добре, викам, когато нямаш, ти е много по-леко. Не мисли за имотите. Така. Сега, това е волята. Непреклонна воля. Непоколебимата вяра е следната. Ще ви кажа точно Всевишния какво каза. И вика така. Един ден ми казва. Аз двоумя се, колебая се, имам съмнение, като всеки един човек. И той вика, синко, искам нещо да ти кажа. Знаеш ли колко души има на земята в човешки тела и се въртат около земята в тия сфери на 7-те изменения по 7 реалности? Викам, знам, горе-долу 65 милиарда. Да, вика, информацията е права. Така. Ами вика, искам нещо да ти кажа. Когато, вика, държиш за една вяра и смяташ, че тя е абсолютно истинската вяра, ти трябва да си на това мнение и да го защитаваш, дори всички останали 64 милиарда там, 999 милиона, 999 хиляди и 999 души да са на противоположното мнение. Това е непоколебимата вяра с пример отгоре. Вие дам. След това казах вече за непоклатимата мъдрост и за саможертвената любов. Такива има герои, които са храбреци от войните и така нататък. Още от най-древни времена. Така. Обаче, въпреки всичко, за пример, както и за вяра, аз взимам само от светия нагоре и примерно мога да, сега ще цитирам Исус Христос и след него Махатма Ганди. Така. Исус Христос казва, идват зелотите, които са еврейските революционери, искат да направят революция и да премахнат римското иго. Защо? От меркантилна гледна точка. Те са имали достатъчно свобода, достатъчно да търгуват, да пътуват. Всичко е свобода. Обаче шапката отгоре е Рим и плащат данъци на Рим. Сега същото кой го прави? Една страна, която се отделя от Европа. По същия начин. А те искат данъците да не се плащат на другата страна, а да си ги прибират. Това не е добро нещо. А Рим не стига, че ги е защитавал и ги е пазил, защото това са в неговите предели. И идват при Исус и му казват. Знаете, Юда Искариотски е бил зелот и баща му на Юда е бил шеф на революционната организация на зелотите. И Юда затова вика, да бе, Исус, защо не се съгласява с тия способности, много ще помогне на това движение. Ама това движение е временно движение, това е насилие, това е агресия, това е убийство. Да убиваш хора. В името на каквато и да е кауза, на каквато и да е идея. Това е абсурд. Христос много добре го е знаел. И те веднага му лепват етикет. Родостъпник, страхливец, предател. Да, да кажеш на Божия син така. Ами те са му го казали зелотите, защото не иска да мине към тях. Значи, и мене като ме карат такива революционно настроени, да правят такива неща. Ами нали Господ казва да обичаме предателите си, враговете си? Да. Така е. Следователно, не мога да се покланям на нито един, уважавам и ги обичам много от героите, които са си дали живота, защото са изпълнили саможертвената любов. А това е от всичките изпити е най-висшия изпит. Те са си го вземали. Но нито един от останалите не са ги вземали. Така. Значи,
Махатма Ганди казва: за много неща бих дал живота си, но за нищо на света няма да отнема живот, на което и да е живо същество. Това е новото и новата максима. Това го донесе на земята Исус Христос. Но и до сега човечеството не е чуло нищо. Един ред, една дума от това. И затова положението му е прекрасно. Точно такова трябва да бъде. Абсолютно такова. Даже според мене му е малко. Ама тук има природните бедствия, ама войните, незгодите, всичко това от човешкото съзнание абсолютно, защото не се е променило. А пише го в Евангелието черно на бяло. Аз съм го написал в Звезда Руса. Отец казва: изпращам сина си на земята, който пречупената стика няма да настъпи и замъждял фенер няма да угаси. Няма да го духне, а замъжделия вече няма масло. Той не може да гори. А пречупената стика е пречупена, тя вече почва да съхне. Но толкова внимателен, деликатен, нежен и отговорен, духовно и божествено. Добре. Ще дам думата на Силвина. После ще продължа с пак такива неща. Но точно ще кажа примери от света и какво точно трябва да променим в съзнанието си. Тоест да се опитаме да станем като Исус. Това е. Горе-долу казвам, го правя. Не може да чета Библията, няколко пъти съм я чел, ад от убийства и за всичко оправдава, че Господ е казал на евреите да отидат да избият съседното племе пак от евреи, от тях, да им вземат богатствата и след като си измият щитовете и мечовете в еди кой си поток и река, всичко им се опрощава. Няма такива работи. Опрощаване няма. И затова Холокоста, концлагери, големите пещи не е случайно. Нищо не е случайно. Всичко си е точно нормално. Защото не Бог прави тия работи, тъй като Той е едно същество, само светлина и само любов. Дай Боже да го видите или поне да го усетите. Но принципите, които са произлезли от Него надолу и законите, те се овеществяват. Има ангели, затова казваме господарите на кармата, Нейно величество, кака карма и така нататък, която е шефка, изпълнява безупречно. Това е. Вижте, краля или царя или императора, той владее над една страна, но той е издал укази и закони. Значи хващат го този убиец и престъпник и го без. Край. А цар е прекрасен човек. Той ги обича всичките. Значи те, ако не вършат нито едно престъпление, нито един от тях да падне косъм от главата му. Не да отиде на гилотината, не да отиде на бесилото, не да го разпънат на кръста. Абсурд. Така е. Защото тяхното съзнание прави това. Дори на дело да не го направиш, но ти подпомагаш тъмната страна на нещата на земното кълбо, след като имаш лоши мисли, лоши чувства, агресия и така нататък. Ще ви кажа пак един случай с мен. До 12 годишна възраст живеех в стерилна обстановка. Летището, това летище, баща ми беше военен летец, нали? Тук живеех, учехме там, всичко там. И на 12 годишна възраст вече се прибираме в родното ми място, родната къща и около къщата ми, тогава дядо ми дето е правил, нови къщи наоколо и селените от западната страна на София, значи западните шопи, не източните, за които е писал Елин Пелин, от запада, се населили около нас. Не ме дразниха, че говореха на шопски. Но нашия съсед точно имаше магаре, крава и не знам какво. Кравата беше толкова, влизаше на преден ход и излизаше на заден. Защото все пак това е градче, там няма такива големи дворове като на село. Божурище беше авиационно градче. Военно. Така.
А биеше магалето само защото сутрин магалето трябва да мучи по некое време, нали? Трябва да леве и то леве при определен час, да кажа в 6 часа, после в 9 часа, после в 12. Природа, не знам аз защо леве. Ама леве, силно. Така. И той излезе с една така тояга и почва да млати животното, някой път я изчупи. Такава жестокост и такива ноготни. Цялото ми същество беше абсолютно възмутено толкова много, защото аз съм живял и съм видял как в запаления самолет отиде един старшина, който минаваше, той катастрофира близо между това и поне пилота жив, обаче не може отвътре да се отвори фонара. Той отиде, отвори го и го измъкна и машината само на 20 метра се скриха за сградата и избухна. Аз съм виждал как хората си жертват живота. Една прекрасна обстановка. Аз не съм чул ругатня от тия войните. Баща ми никога. А за псовня да не говорим. Всички едни отношения, които... И изведнъж, вече на 12 години виждам, бях смазан. Може такова отношение да имаш дори към животното, към хората. Ма бях толкова като шашардиса. Да, тая дума е точна. И само си представях как, защото съм расъл във военно поделение. Знам всички видове, карабини, пушки, това. И викам, само му трябва на това един куршум дум-дум и си представях как му се пръска черепа и главата на десетки метри наоколо, след като аз съм бил на 12 години. Казвам ви, че това е съзнанието на човека, но докато не си го озапти, сега вече е абсурд. Каквото и да правят, той ще си го получи 5 пъти, 10, 50 пъти повече. Затова са бедни, болни, нещастни, сакати, столове. Ад! Поради тази причина имат да плащат. И аз за уния мисля, аз съм си платил след това, нали станах ловец и рибар. Платил съм си. Но това беше първата акция и съм я запомнил до сега. И знам какви куршим, който на 12 години. Те изобщо, аз съм расъл при военните и ми беше ясно всичко. Да. И си представях, значи разбирам го сега човешкото съзнание от земята. Но точно това съзнание на всички трябва да се преработи и да се обърне обратно. Каквото и да прави този човек, ние трябва да му излъчваме, ако не можеш обич и любов, доброжелателство и да му желаеме доброто на тоя. И заистина аз казвам, жив, здрав и благословен. Какъвто и ще да е. И вчера, и оня ден, стотици хора ги благославям по този начин, само като ги виждам, че от тях излиза една такава злоба, една такава ярост към света. Що ме лъхне той облак, моментално благославям този човек. И облака се прибира само в него. Иначе той ще залези и останалите. Станах емоционален, стига толкова. Нека дам думата на Силвина, защото не мога спокойно да говоря за това. Просто не мога. Това ми е мисията и това ми е задачата, нищо друго. Просто хората да се научат на човещина, това каза Господ. Учи ги на това, вика, всичкото останало ще се опри. Благодаря ви. Накрая няколко минути още ще взема после. Със сигурност, даже повече минути. Преди малко слезнах по стълбите надолу и исках да кажа една молитва и нещо и слезна една приятелка, с която не сме се виждали от миналата година. И просто толкова любов се излъчи, че още ми трепери сърцето и тялото. И съм безкрайно благодарна на Христос и на Мария Магдалина за това невероятно преживяване. И след това започнах да си повтарям: Господи, в Твоите ръце предавам живота си, предавам живота си, предавам живота си. От няколко дена го повтарям това нещо. И да ви кажа, ще ви разкажа за това какъв е ефектът всъщност от това. Какво е наистина егото ти да умре, да стигнеш до този момент, в който безпрекословно, без капчица его в теб, да кажеш: оставям живота си в ръцете ти, Господи. Твоята воля да бъде, Господи. Тогава вчера един приятел пита, който беше с нас: нужно ли е да казваме постоянно молитви? Тогава идва момента, когато не е нужно вече да казваме толкова много молитви, защото Бог ни поема, това вече е асансьора. Той ни поема нагоре, прави това, което е най-точното и най-необходимото за нас.
един наистина дълго очакван момент. Но преди това, преди да се стигне до това, и затова искам да поговоря, защото днесната тема казахме изпитите на духа, но аз я нарекох тази сутрин божествена алхимия, защото това, което се случва с мнозина от нас, е наистина точно тази божествена алхимия. На това от нишето, светското, подсъзнателното или несъзнателното да преминем към свръхсъзнанието или към божественото съзнание, или към висшата си природа, която да започне да се проявява. И това е истинската алхимия, която алхимиците са търсили, правили. Но това е истината, която всички школи всъщност са изследвали в древността. И това, разбира се, е един много дълъг процес. Това не е въпрос на един живот, нито на няколко живота. Но Земята е стигнала до една такава фаза, която множество същества са стигнали на този етап. На този финален етап от развитието си. Разбира се, винаги има и следващи етапи, защото еволюцията е един безкрайен процес. За да се стигне до там, наистина изпитите на духа са много. И пак казвам, това е еволюцията на душата, цялостната, за да ти се даде всичко, да разбереш всичко, да станеш по образ и подобие или равен на Христос, както каза Георги, което е почти невъзможно, но почти все пак, нали? Има някакъв процент, който ти се докосваш и все повече се докосваш до това божествено съзнание. Се минава наистина през доста изпити. И на времето мистерийните школи точно това са правили. Провокирайки страха от човека, защото страха наистина е така, може би най-нисшата проява на човека, още от животинското съзнание останала, поставяйки го в една твърде трудна и непривична за него ситуация, примерно в различни пещери са ги вкарвали, какво ли не, доста трудни ситуации са попадали. Човек е стигал до молитвата, до връзката, истинската връзка и Бог го е извеждал оттам жив и здрав. Нещо подобно се е случило с Михаил Иванов, така може би най-известният ученик на учителя. Знаете, той е давал това упражнение да ходиш на мусала по тъмно, през нощта. И нещо подобно се е случило и с него, когато го взема страха и той започва да се моли, тогава се появява една сфера, нали, това е описано в неговата автобиография, появява се една бяла сфера, която осветява всичко и той продължава след нея в тъмното. Много важно нещо е това да преодолееш страха си. Наистина е така. При мен се случи по доста странен начин с... може би няма да разказвам това, но беше наистина много интересно, защото си давам сметка, че аз целият този път, който това са вече 12-13 години, който изминах в последствие, наистина е доста динамичен пътя ни с Георги. С какво ли не се срещаме, с какво ли не се изблъскваме. И ако човек има дори доза страх в себе си, да не говоря вече и за съмнението и всичко друго, ще говоря и за тях след малко, просто е невъзможно. Тоест в един момент светлата сила при някои хора прави така, че му се помага на човека да му се отнеме страха. Но това винаги минава през изпит. Нали? Просто те поставят в възможно най-трудната за теб ситуация. Примерно аз имах страх от тъмното. И ме поставиха в ситуация, в която аз трябваше да стоя цяла нощ в тъмното. Това беше в Арбанасия и къщата на учителя, където се появиха и духове, почна да скърца всичко и просто беше безобразно. Страх на максимум. Това е. Значи ти трябва да го преживееш на максимума, за да го изчистиш. Нали? След което от другия ден нямаше и помен от тези страхове. Доста хора около нас забелязвам, че са поставени в такава ситуация, в която и смирението им е подложено на изпит. Скоро имаше един човек при нас, който беше дошъл с идеята да нощува при нас. Но Георги доста категорично му каза, че трябва да ходи на хотел. И аз се зачудих, нали, защо се случва това. Но отговора, който идва, че това е най-доброто за всички в крайна сметка.
И после разбрах, че всъщност Георги е подложил този човек на изпит. И слава Богу, той си взе изпита, защото на другия ден беше отново, дойде в центъра, беше с нас, без изобщо егото му да бъде така накърнено, както много хора, най-вероятно светският човек ще се обиди, ще каже, те ме изгониха, аз ще им ходя на беседи, айде как ли пък няма да стане тая. На времето в школите на Питагор точно това са правили. Те са подлагали хората на подигравка, на злобни изказвания. Нещо, което в днешно време се случва много лесно чрез Фейсбук, да кажем, като чета коментарите за нас. Доскоро още ме жегваше, значи егото още е имал нещо от него. Така си казвам, как е възможно тези хора толковка, да не могат да възприемат и да достигне до тях доброто, да го възприемат по някакъв начин. Но подигравката, пак случай с Михаил Иванов, който учителя го подлага на такъв изпит, подиграва му се публично, говори не много добри неща за него публично. И Михаил Иванов няколко дни страда от това нещо, в крайна сметка се връща при учителя и казва тази фраза, която на мен ми се е запечатала и днес си я повтарям. Той не казва Господи, въпреки че на същество като учителя, ако кажеш Господи, няма да сгрешиш, но е казал учителю, в твоите ръце оставям живота си. И оттам нататък вече една твърде трудна подготовка, която той минава за учител, въпреки че той си е бил посветен и от много високо ниво дух. Бил е дух на Михаил, който след работата, която върши на земята, вече се издига и става престол от Божествения свят. Забелязвам го това нещо и с Георги, така една строгост особена, която не съм свикнала. Аз съм и свикнала и не съм на нея, наистина. Наистина сме били във всякакви ситуации. Диамантената воля, която се проявява, когато нещо трябва да се премине. Дали даден човек ще трябва да премине през даден изпит или нещо, което трябва да се случи по един по-различен начин, тогава се изявява, той е по много така забавен начин говори за нещата, какво е диамантената воля с семките в джоба и така, но повярвайте ми, когато така нивото се вдигне, а то постоянно се вдига. Защото наистина е безкрайен процес. И то е точно като един, как се казва, тези игри, в които нивото левела се вдига и все повече. Минаваш едното, нямаш време да си въздъхнеш, да кажеш, минал го, слава Богу. Въпреки че го има това, това удовлетворение за миг те оставя така да се порадваш на победата си и следващия момент започва следващото ниво, което е още по-сложно и трябва и там да си максимално мобилизиран и нащрек, за да можеш да се справиш. Исках да кажа, че ролята на учителя, това мисля, че е цитат от учителя, който ползвам, а може да е от Михаил Иванов, казва, че неговата задача не е да ни пази от бурите. Значи, ако вие на времето имаше такава група около нас, които смятаха, че на тях живота ни им върви много добре, защото Георги е виновен, не ги пази достатъчно добре. Ролята на учителя е даже обратното, бих казала, не че да те вкара в бурите. Бурите, той Господ ги изпраща. Изпитите отгоре идват, Но учителя, който е до теб в тяло, а и ролята на учителите, които са отгоре и които също те водят, е да ти помогнат как ти да минеш то не е леко, но най-безболезнено, да кажем, през всички тия процеси. Така. Днешният ден, освен че за Малка Богородица, за което споменах, е един важен ден, защото преди около седмица започна един процес с кристализация на телата, който днес завършва. И за мен това е изключително нещо, което се случва. Това ще ни даде много. Не знам колко от вас така са запознати, но той е на 12 нива, както човешкото тяло е изградено на 12 нива, от атомно до ниво организъм, т.е. от квантово до ниво организъм. Като процесите, които протичаха, се водеха де-факто от 4 или 5 висши същества. Първо мина един престол, който отговаря за кристалните структури. След това
Елохим Адвасена, който отговаря за принципа на съвършенството. След това един от светилниците и след това Абсолюта. Но работата беше завършена до 99% на всички нива. Нали? Много често е така. Георги, когато светлата сила работи с нас, Георги това го нарича златния процент на Бога. Той е последния, той е най-трудния. И там наистина те изпитват до последно, се изпитва твоята дълготърпеливост, за да се види дали аджаба ти си готов. Защото когато това ти се дава, то винаги е някаква дарба. А правилно на изток са казали, че дарбите, ситхите, току така не се дават. Трябва ти да си кристален. Нали, в теб никаква лошотия, никакво его да не е останало. И затова те изпитват многократно, изпитват и търпението, и вярата, и всичко, докато в момента, в който вече този процент се дава. И то е нещо, което не зависи от нас. Значи до този момент, ако ние сме се молили, правили, нали, за да може да се пречистиш и да преминеш, тук вече това е асансьора. Бог те поема и каквото е необходимо пречиства. Днес този 1% всъщност за завършване на тази кристална структура ще бъде завършен до края на деня, може би още докато сме тук, защото много често това, което аз наричам божествено лечение, то не е само, нали, да си лекуваме физическите тела, ами то е и с душите, и с и дарбите ни се отключват, и през много посвещения. Много често откривам, че хората, докато сме били заедно, получават някакво посвещение, което нормално, обикновено се случва най-често на енергийните места. Затова много хора, като ги обикалят и впоследствие като проверя, бях на Белинтаж, бях тук, бях там и от тогава нещо по-добре ми е, по-леко и забелязвам, че така някои неща по-лесно стават. Значи се оказва, че този човек там е получил посвещение. И затова са тези енергийни места, просто там си има такива портали, през които духа работи. Но разбира се, не работи с всеки. Има хора, дето всяка година си ходят на такива места и просто ефект няма, защото не са дорасли още. Това кристализиране беше свързано с това, че всъщност, да кажем, квантите. Квантите в човешкото тяло са хаотични, нали? Но чрез тази нова структура те вземат една почти стабилна форма, нали? Те се получава някакво преливане, преминаване, те няма как да са неподвижни квантите, но все пак една сравнително устойчива структура на додекаедри. Додекаедрите, знаете, това са от сакралната геометрия на Мелхиседек, фигури, които доста се доближават до кръга. Всъщност в следващата раса, която ще бъде, вече кристалните тела ще бъдат изградени от сфери, т.е. квантите ще бъдат подредени като сфери, атомите ще са... Това е структурата, разбирате ли? То не е толкова съдържанието, нали, какви ще са точно атомите, дали ще са силициеви, дали ще са нали, въглеродни. По-скоро важно е структурата. Както водата, най-важно е структурата. Разбира се и съдържанието, нали, водород и въглерод е важно, но структурата е по-важното нещо. И може би силиция ще увеличи процента си на съдържание в тялото по някакъв начин, за да подсили този процес, но по-важно това, което сега се случи тази седмица, беше структурата. Тук се отплеснах, нали, малко от темата, но мисля, че е важно все пак. Говорейки за изпитите на духа и за божествената алхимия, има 3 етапа. Тук се ръководя от пентаграма на учителя, който описва тези 3 основни етапа, които човешката душа изминава по пътя си към божественото. Първият етап, това е външния кръг, това е човек, който още е в несъзнателното, това е светският човек. Большинството от хората на Земята са там, разбира се, като тук учителя дава 5 символа, нали? Дава сабята като символа на, може да се каже, насилието, но това не е само насилието, а това са въобще греховете. Това е човек да върви против Бога по какъвто и да е начин. Може да е насилие, може да прекалява с някакви неща. Просто това са си неговите, защото всяка душа си има индивидуален път и различни неща изпитва. Нали? Не всички сме били насилници, но някой е лъгал, друг. Просто това са греховете на хората, да кажем.
Въпреки, че за мен грехове няма, нали, това е термин от църквата, по-скоро всичко е опитност и е полезно за хората в крайна сметка, всичко, което минават. Но, да кажем, фазата на сабията. При много хора, от духовните хора, идва, нали, следващата фаза, която е чашата. Но там е всъщност това да си платим кармата. Това, което сме дробили в етапа на сабията, в несъзнателното, тук сме били още в несъзнателното, в един момент ние си го плащаме. Като това плащане, то се извършва циклично. Но сега на Земята човечеството ще бъде подложено на етапа на сабията, т.е. на етапа на сабията си го е направил сам, да кажем, но на етапа на чашата. И нали, това винаги е свързано с някаква загуба, зависи какво си надробил. Нали. В етапа на сабията какви грешки си допускал. Ако си бил насилник, към теб идва насилие. Ако си бил лъжец, почва да те лъжат. И така нататък. Нещата просто винаги се връщат. Но просто сега това, което предстои с шестия печат, който ще бъде сериозна финансова криза, доста хора, вследствие на тази, нали, загуба, съзнанието ще бъдат подложени на шок. Но това, разбира се, е позитивно, защото много съзнания всъщност по този начин ще влезнат, така да се каже, в духовния път. Та тук е чашата. Тук много хора, понеже започва да се събужда съвестта им и започват да се разкаиват. Ох, какъв съм бил, защо съм бил, особено някой, ако им каже на някаква регресия или ако е, примерно, хора като мен е бил и му кажеш, бе, ти си бил, примерно, убиец или нещо, и почва вече голямото разкаяние. А това не е окей. В смисъл, на всички хора се опитвам да обясня, че това са опитности, че това е нещо хубаво, в крайна сметка, което душата, нали, Бог е определил тая програма за нея, трябва да мине през нея. И не трябва да си вменяваме вина. И дори когато не успяваме в някои неща за деня, всички хора ги успокоявам и казвам, повярвай ми, в момента изпитите, които минаваме, са изключително тежки. И заради това светлата сила е доста снисходителна към нас. Просто това е ежедневно, всеки ден кармата, които хората по този начин са си направили, минавайки през изпитите, им се пречиства. Говоря за група хора, не за всички, нали? За хората, които вече се работи с тях, им се пречиства, за да могат те на следващия ден да продължат отново на чисто и така. Но просто изпитите са трудни. Заради това, че си се ядосал нещо, че си... нали, казвам го, защото предполагам, че при много от вас това го има. Защото наистина преминаваме през... ще говоря на коя фаза сме в момента, но буквално сме на прага на последната долина, което... т.е. най-трудните фази така вече са преминали. И това е свързано с наистина доста по-голяма емоционалност от хората. Изпита по дълго търпеливост беше на абсолютния максимум. Нали? Всичко, което... А то така е направено, че това, което най-много го иска душата, то не е случайно това желание е заложено в нея. Точно там ти дават изпита по дълго търпеливост. Точно там не се получава и не се получава и не става и не става и ти чакаш да стане това нещо, но то не става. Това е наистина, може би, последния изпит, наистина труден изпит, но не е невъзможно, както казва Георги, да малко изпреварвам нещата, а още сме на външния кръг, който е чашата. С каквато мярка мерим, да ни се отмери. Книгата, тук доста хора се увличат на този етап, след като си минал и през страданието, разбрал си някои неща и започваш да ходиш на лекции, на семинари, да четеш много книги и това знание те увлича. И това е, суфите казват, една от долините, където душата може да заседне, както, нали, познаваме и такива хора наистина, които стигат до този етап, на този момент от развитието си. Просто тя ги интересува основно за знанието и напред те не могат да продължат. Но това също е все пак човек, нали, стигнал е до някъде, да кажем.
Свещта е следващия символ, който дава проясняване. Как става това проясняване? Винаги е чрез посвещение. Повярвайте ми, няма вариант, който ти... който да няма случай в развитието на една душа, което да се случи нещо и то да не е свързано с присъствие на светлата сила. И точно това са посвещенията. И първото посвещение, което е на тази фаза де-факто, това е вливане на дух от монадата ни. Защото ние никога не сме на 100%. Нали? Нашия дух, голямата част от него е горе. А някаква частица от този дух е слезнал долу на земята и се проявява. И най-често, да кажем, ако ето аз съм женския принцип на един дух, при мене бях проверявала, примерно имам 30% от духа на еди кой си, нали, който съм аз. Обаче, когато започнат посвещенията, и това всъщност беше моето първо посвещение, започва да се влива дух от тази монада, която си ти, като представител, но не само от женския принцип, но и от мъжкия, т.е. от двата. И тогава това, което Георги каза, че сърцето и всичко си застава наравно и се хармонизират ума и сърцето, най-вече това, се случва по един естествен начин, но винаги светлата сила ни го дава. Тоест, максимум, който може да ти се влее дух, е 99% от мъжкия принцип. Ето, да кажем, Радинка, тя е Михаил. 99% от мъжкия принцип на този Михаил и 99% от женския. Но 1% винаги остава. Няма как, нали, всъщност, той ни ръководи отгоре, винаги остава. И това всъщност е първото посвещение. И на този етап човек, колкото повече дух му се влива, той започва така, добива сила, нали, нови способности, увереност добива. И тази фаза се нарича проясняване и учителя е изобразил като свещ. Разбира се, следват и други посвещения вече от други светли духове, които, тук може би да ви обясня разликата между посвещение и проектиране, защото тя е доста голяма. Посвещението, част от духа, да кажем, пак теб ще ползвам за пример, Радинка и Михаил. Над нейната иерархия са престолите. Значи, част от духа на един престол, винаги е престол, който е свързан с принципа, за който този човек отговаря, нали, винаги е такъв дух. Както тя е принципа на съвършенството, значи престол, който отговаря за принципа на съвършенството, прави посвещение, т.е. влива част от духа си в нейното поле. И те са множество. След това е престол, след престол може да е някой от елохимите, не някой, а точно Васена, който отговаря за принципа на съвършенството. След това от светилниците, да кажем, който отговаря също за принципа на съвършенството. И когато ти имаш посвещение от всички светли сили до абсолюта, тогава вече дарбите ти почват да се проявяват и нещата тръгват, нали, на 100%. Но до тогава, нали, душата си минава нейните изпити. Проектирането на дух е нещо много по-рядко срещано, но също се случва. С доста хора вече съм го откривала. Как да кажа? Аз даже преди това не знаех какво точно означава това проектиране. Бях открила една жена, която проекция на духа на, какво беше, на Мария Магдалина. Казвам, вау, Мария Магдалина е тук, как е възможно? Нали? Защото тя де-факто изявява същите качества, които този дух носи. В почти същата степен. Нали? Но това беше временна проекция. Просто много често духовете работят чрез временна проекция. Тоест той се влива в теб, почти целия, за да даде нещо на хората около теб, да кажем. И това може да е за няколко мига, след това се оттегля. И ти пак си ти, може би имаш някакъв бонус, нещо, нали, се е променило в теб самия, ускорила се еволюцията ти, заради това, че, нали, душата ти се е съгласила на това нещо със сигурност, преди да дойде, че чрез нея ще се работи по този начин. Никога светлата сила не прави нещо без съгласието на хора, на душите. Но когато това е постоянна проекция, ти реално ставаш еманация на този дух. Все едно той е слезнал. Сега Христос няма да слезне Мария Магдалина, но те се проектират. Висшите духове, особено от божествения и от
от божественото съзнание, от всемирното съзнание, които са отца и абсолюта и духовете, които са около тях, те не се прераждат тук така. Даже, поне аз смятам, че особено от духовете на абсолюта не се прераждат, но те се проектират и правят посвещение и по този начин светлата сила работи. Леле, в какви неща навлезнах, още не съм казала тук за жезъла и така, още сме много в началото на нещата. Но това исках да кажа. Всъщност, какво е свещта? Тук, разбира се, на тази фаза, която е все още един светски човек, който си вика, бе сега работата ми, семейството ми и така нататък, не че това са лоши неща, но все още той не е взел това вътрешно решение да се посвети. И последното е жезъла, което дава, което е фазата на себевладеене, което пак е частично. В тази първа фаза на външния кръг на пентаграма е фазата на пеперудата. Аз бях говорила преди години за нея. Това е един много приятен етап от развитието на духовните хора, които обаче голяма част от тях там си остават. В смисъл, че при мен беше, когато ходих на съборите на Бялото братство и просто една красота, безметежност, оптимистичност, радост. Живее си точно като пеперутката, нали? Която преживява една благост, нещо много красиво през краткия си живот. Но до там, докато посветения и особено съвършения, той трябва да се превърне в пчела, която дава. Не, нали? В пеперутка, която живее красиви неща. Не, че те са лоши, но аз бях го казала, това ни се дава за някакъв момент. Първо е като награда за това, че си минал първата фаза, външния кръг, после е като едно предвкусване на това, което предстои, защото крайна сметка, финалната фаза ще видите долината на радостта, но там вече е истинската радост. Там те трогва и те изпитваш любов и радост от най-минимални неща, нали? Най-минимални неща изпиташ в умиление, в радост. Там е единството и така нататък. Докато тук е просто едно загатване за това какво предстои. Така, и вече пътя на посветения. Това е вече вътрешния кръг. Тук душите се учат на добродетелите, като всичко започва от едни удобни стъпала, както учителя ги е дал. И сега ще ви разкажа малко за добродетелите, малко по-подробно, защото ние знаем 5-те основни, но те са 12 основните. И съответно свързани с 12-те принципа, с 12-те същества от алхимния свят, които работят и чрез посвещение дават тези добродетели. Така. Първото е това да се научим да сме справедливи и смирени. Когато човек мине през смирението, елохимът, който е на справедливостта, дава едно качество, което може да се прояви като магично качество. Тоест ти буквално да можеш да се смаляваш, нали? Да ставаш малък човек, като джудженци. Но в духовен смисъл ти вече си толкова, нали, каквото и да ти кажат, както и да те похвалят, в теб е това джуджето. Ти се носи никой. Хем знаеш, че си всичко, хем, нали, просто няма значение. Какво ще ти каже, дали ще те похвали, дали ще ти се накара, дали ще те охули. Сетия тая. Това е смаляването. Но това, между другото, като магично качество, маговете, които вече са го развили, те буквално могат да се смаляват. Но това нещо се случва само след изключително смирение, което душата стига до него. След много изпити, разбира се, този елохим, а и всички други висши духове, които са свързани с принципа на справедливостта, започват да помагат на този човек, така че той да развие това магично качество. По подобен начин, когато човек се научи на приемане и съгласяване, тогава му се дава изобилие. Значи, вижте колко е свързано. Първо трябва да се смириш и тогава дори в физически смисъл ти се дава, може да ти се даде дори богатство. Няма лошо в това, нали? Идеята, че духовният човек е беден човек, това не е истина. Където е изобилието, където е Бога, той е във всички посоки. То не е само, нали? Аз съм аскет и нищо не ме интересува. Нашата задача е да удохотворим материята. Не да се отречем от нея, а да я удохотворим. Това е
изключително. Да внесеш дух в материята, нали? Както древните са правили и са го изобразявали чрез пещерите и лъча, който прониква, нали, в утробите, който ги одухотворява, който одухотворява материята. Нещо такова правим и ние всички на Земята. Това е едно от основните упражнения. Но когато човек се смири, когато мине през приемането и съгласяването, тогава му се дава и изобилието. Тоест, то може да е материално, може вече в духовен план да почне да се проявява и той се оголемява. Това вече маговете го могат, както си един малък човек, ставаш великан, да кажем. След като си минал през тези два изпита на смирението и приемането. След това следващ изпит е съвършенството. Да си изпипваме съвършенно работата. И когато това го постигнем и сме съвършени във всичко, което правим, дори най-дребното, тогава ни се дава лекота. Сега ще ви дам един пример. При нас преди много години идва една готвачка, която беше дошла от Германия и, нали, при Георги, за да попита какво да прави. Вече беше почнал да има някакви видения, сънища, да разказва, да пита кое е за нея подходящото, на какво да се посвети. И той казва, може би сте чували в някои от беседите, казва: ти просто това, което правиш, трябва да го правиш съвършено. Да готвиш с любов и нищо повече. И тази жена тогава, тя сега се появи при мен преди няма и месец и разказва. Тогава аз се прибрах, бях толкова огорчена, че аз съм била толкова път от Германия до България, само и само, нали, да го видя този човек и той да ми каже да си остана готвачка. Пък аз имам дарби, имам всичко, как ще си остана готвачка, нали? Но в последствие, казва, го приех. Ето го, приемането и съгласяването. И започнах наистина, дори да съм притеснена, да съм ядосана, влизайки в кухнята, аз се стремях, нали, тези емоции да са далеч от мен, за да мога да правя нещата наистина с любов. И някъде, сега колко време е минало, вече се дава дарбата. Тя започва да рисува и сега всъщност въпросът към мен беше дали да продължи да е готвачка или вече да се посвети на това новото, което все по-голям успех има, продава картините, т.е. изобилието вече е дошло. Нали, един много хубав пример, мисля, в това отношение. Така. Съвършено да си вършим работата. Съвършеното е това, да влагаме сърце и душа в нея. Нали? Да изпипваме, а не да сме някакви механични роботи, каквито се опитва известни сили, които работят, да се ариманизира човека и така нататък. А точно обратното, каквото и да е дори най-малкото, със сърце и душа. След това идва изпита на състраданието, което много хора от духовните хора съм установила, че са минали през него, преодоляли са завистта, ревността и всичко това и вече са получили посвещение и имат развитие на това качество, което е емпатията. Това да си състрадателен, да си емпат. Което първоначално може на някои хора да им е изглеждало като нещо тежко. Аз също го имах доста силна степен, просто усещам кой къде го боли, какво понякога, нали, мислите му, това вече е телепатията, но най-вече това, къде го боли. И когато обаче това нещо го съвършенства светлата сила в теб, ти пак го усещаш, но то е за миг, просто да ти се подскаже, че да си насочиш на там вниманието, да кажем, идва човек, черният дроб лекичко ме боцка, казвам, нали, този човек, имаме там проблем и му го казвам и е така, нали. Докато преди години това беше едно тягостно състояние, в което, нали, откъдето и да мина всичко усещам, и така. Сигурно много от вас са го преживели това нещо. Но това е едно много положително, всъщност едно магично качество, една добродетел, което е състрадателността. Само състрадателните хора са емпати, хора, които са проявили състрадателност. След това идва петия изпит на благородството и духовността. Тук всъщност един от най-трудните изпити на човечеството, което той е заседнал тук, защото този материализъм, който се проявява масово, е точно невзет такъв изпит по духовност. Когато човек се научи, че духа в крайна сметка е по-важен, че конят е пред каруцата, а не обратното, и започне да го прилага, а не само да го научи, да даде предимство, приоритет в живота си на това нещо,
тогава дарбата или магичното качество, което му се дава, е деликатност. И магичното качество е да ставаш невидим. Значи има логика. Проявяваш духовност, ставаш невидим. Проявяваш, буквално би могло да бъде. При малко по-напредналите, да кажем. След това, също труден изпит по целомъдрие. Тук са всички форми, които сексуалността не е точно това, което е заложено от човека, защото това, което е заложено, това е една висша творческа енергия. Това, което казват кундалини, това е наистина една висша съзидателна творческа енергия от човека. Как ще използва негова си работа? Повечето хора я използват за най-низшите неща, но ако ти успееш това да го култивираш и да го владееш, т.е. не случайно и при много от хората на духа се дава като целибат, т.е. има дълъг период, който това нещо не ти се разрешава. И когато минеш през този период, се получава това магично качество, което се нарича целомъдрие, а когато то вече се развие, се получава асансьорното издигане в духа. Тоест, тази енергия по един много естествен начин тръгва от втора чакра, където е седалището и нагоре по канала до 12-та чакра, която е така доста над главата. И канала се отваря. И тогава този човек, освен че има реализации в творческите неща, тази творческа енергия не я използва само за сексуалност, той има и много силна връзка вече с космическата и земната енергия. Той има мощ, има енергия. Защото и отдолу вече заземяването върви добре и нагоре. Това е изключително важно и много важен момент, който един човек в посвещенията си може да получи. И това не се получава следствие на техники, практики, каквито и да е било, а единствено и само след като си вземеш изпитите по целомъдрие. Така, след това умереността. Изпита по умереност, когато човек се научи да не прекалява с нищо. Тук са много прекаляванията, нито с храна, нито с алкохол, тук са всички зависимости. Когато душата научи, че това не е окей, че в крайна сметка трябва да се научи да владее желанията си, тогава има посвещение от този елохим, който отговаря за този принцип, и от висшите духове в последствие, ако се даде на човека. И това му дава умереност. А когато се развие като магично качество, това вече са астралните пътешествия. Значи, ако си мислите, че някой разказва, че е астрално пътешествал и това така случайно е станало, няма такова нещо. Всичко е даваш, полагаш усилия, получаваш, Взел си изпитите по умереност и ти се дава и това нещо в някакъв момент, когато душата ти е готова. Така. След това елохимът на мъдростта, който е учителя Елохил, елохимът Елохил, учителя известен на земята, като Петър Дънов. Тук, между другото, и по зодия съм ги подредила, Те точно си отговарят нещата. Смирението е Овена, изобилието е Телеца, лекотата са Близнаците, Рака е състрадателност, Лъва е деликатност, да станеш невидим и благородството, Целомъдрието е Девата, умереност, това са Везните, разумност, тук е Скорпиона. Значи мъдростта, което е... Когато се научим да сме мъдри, какво означава това? Това означава преди всичко да ценим живота във всичките му прояви. Наистина, това е най-важното по отношение на принципа на мъдростта. Когато се научим на това и на мравката път да правим, и дори да я настъпим, да се помолим за нея, Господи, прости, че и ако може съживее, за тя, които имате тая дарба, тогава вече човек започва да получава посвещение от елохима на мъдростта и от по-висшите духове, и му се развива телепатията. Телепатията, която при всички хора на духа установявам, че това е качеството, което при всички се развива, без изключение. Т.е. за бъдеще ние ще
имаме възможност да си общуваме телепатично. Но не само помежду нас, и като казвам бъдеще, това няма да е толкова далечното бъдеще. Мисля, че до края на годината всички тия процеси, който докъдето си е взел изпитите и е дораснал, ще завършат. Включително и с телепатията. Това е, за мен по-важното нещо в телепатията е връзката с духа, с нашия ангел-хранител. И оттам, когато човек го развие, получава пълното водачество. Просто нямаш вече колебания. Къде да отида, какво да правя? Така, това. След това един от най-трудните изпити на истината, който посвещението е от Отца, защото той отговаря за този принцип. Тоест да се научим да не лъжем, дори никакъв нюанс на лъжа да не допускаме, на измама и така нататък. Да ощетяваме някого по какъвто и да е начин. Когато се научим на това нещо, ни се дава това посвещение от Отца и от по-висшите духове на Абсолюта. И тогава човек развива истинност, дар на различаване. Изключително нещо. Значи, ако телепатията е нещо, което като мисъл ти се спуска и ти го усещаш, че мисъл беше като глас, даже някой го чува, даже някой разбира дали жена или мъжки принципи им говорят. Дара на различаване е нещо, което просто го знаеш. Поглеждаш го и знаеш го, това е така. И ако провериш по някакъв начин, наистина се оказва, че е така. Кой какъв е, защо е дошъл, какво търси. Просто погледаш човека и знаеш нещата. Това е след посвещение от Отца и след като си вземем принципа на истината, си вземем изпита на истината, след това е алхимът на благоразумието. Тук хората трябва да се научат на ненасилие. И съответно качеството, което се получава магичното е телекинезата. Тия хора, дето могат да местят предмети, те са си взели този изпит. Тук не виждам телепортацията, между другото. Скоро проверявах телекинеза, най-вероятно това включва и телепортацията. Тя е към левитацията по-скоро. Скоро проверявах за този динамото, дето има един човек. Сигурно сте виждали видеа с него. Какъв е той? Оказва се, че е престол, който... Престолите отговарят за висши космически процеси. Нали? Примерно, преди малко споменах, че един от престолите, който отговаря за кристалните структури, започна работа по кристализирането на телата на хората на Земята. Скоро имах среща с един престол, който се оказа, че всъщност е духът на Тесла. Единият му принцип, защото другия е природен, нали? Но той духа си е горета. Или иначе той отговаря за космическата енергия. И какво прави? Той интересни неща прави. Оказва се, че човек чрез молитва може да си занижи на минимум разходите за ток и така нататък, нали? Чрез работата на този дух. Но и той дава енергия. Той дава много енергия на хората, когато той работи с тях. Пак се отплесна. Значи тук е телекинезата. Когато си вземеш изпита и се научиш да не проявяваш насилие под каквато и да е форма, ти се дава това нещо. Телекинеза. Елохимът на доброто дава защита, дава и добродетелност. Учителят обяснява какво е това добродетелност. Това не е просто добро, да бъдеш добър, но да станеш истински служител, общо взето. И последния Христос дава, когато си вземеш изпита на любовта. Какво означава това? Георги даде примери. Каквото и да ти направят. Нали, хора, които са те предали, които сте огорчили, жив, здрав и благословен. И наистина да му го излъчиш. Скоро имаше един случай, в който един човек, който много отдавна беше излъчил много силен негатив към мене, се обади на Георги, той поддържа връзка с Георги и беше предприел и действия срещу мене, както и да е. Но точно тогава аз минавах през един такъв изпит
И докато слушах как говори, той му се оплакваше за здравето си, нали, което доста се е влошило в последно време и даже там, че има сериозни проблеми, както и да е. И аз проверих, мога ли да помогна на този човек. То просто от сърцето ми излезе такова едно желание да му помогне, една любов, нали. И казах това нещо, жив, здрав и благословен. И казах молитва за всеопрощение, за пречистване и така нататък. И просто за първи път може би научих какво е това да обичаш предателите си. В смисъл, че наистина е доста трудно. Нали, в ума си може човек да си го казва, но истински да го преживееш, то не знам дали колко може да се опише. Та когато човек мине през този изпит на любовта, той става еманация на Христос. Той получава дара на еманацията и висшата добродетел, самопожертвователност. Така, това са добродетелствата и посвещенията на елохимите, които посветения в някакъв етап от еволюцията си, в някакво от преражданията си, минава през тях. Няма как да не минеш, просто това са основните неща. Така, удобни стъпала. Сега, на този етап на пътя на посветение, вътрешния кръг, когато работим по добродетелите, в един момент човек трябва да се самоопредели. И тук обикновено близките са, които винаги се опитват да те настъпят, да кажат, бе ти къде си тръгнал, какво си въобразяваш, стана толкова отвеян, не си вършиш работата, като прошлек тръгна, къде си тръгнал след тия учители, след тия неща, нали? Тук това е един акт на диамантената воля вече. Човек трябва наистина да се самоопредели и дори най-близко същество да ти е, нали, както при мен беше майка ми, която се тръжкаше и нали, всичко, казва, съжалявам, но за мен този път е по-важното нещо от твоето одобрение в крайна сметка. Нали? И когато и това го направиш, вече нещата доста олекват. Доста важен изпит е този. Доста хора обаче са заседнали тук, особено когато това е, да кажем, любимото същество. Айде, майката, както и да е, нали? Но когато любимият ти до тебе не е съгласен, отрича, настроен е негативно и ти понякога, за да му годиш, нали, отстъпваш от вярванията си, принципите си и суфите го наричат това долината на желанията. Мисля, просто оставаш на това ниво. Не, че Бог няма ти да даде шанс пак да се развиваш и да продължиш, но понякога хората тук не успяват да си вземат тези изпити. Къде беше това? Така, критиката и така нататък. На това ниво, което е пречистването де-факто, защото за да се налее, когато ти правят посвещение, това е наливане на дух. Но за да се налее дух, за да стигнеш до посвещение, ти трябва да си се пречистил енергийно. Нали? Затова работим, нали, молитвичката, което казахме в началото, нали, се надявам за всички, не се надявам, знам със сигурност, че е така, че това енергийно пречистване е протекло, защото чак след него ти вече можеш да, да проявяваш чисто нещата. Иначе в теб има нечисти сили, които ти си привлякал през преражданията си и те са си с теб и се проявяват. Така. И това съответства на тези 40 дни, които Христос минава в пустинята. Тук един от капаните, които хората също попадат на тази фаза, е духовното его. Преди малко с някой се шегувахме, че едно егото, както и да е, имаш его. Светски човек, има самочувствие, облякал си новите дрехи, кара скъпия джип и какво от това, нали? Но духовното его, това са хора, които вече са получили част от посвещенията, част от, да кажем, някаква дарба, нещо им се проявява, нещо виждат. И вече това е доста сериозен изпит. И вече ти смяташ, че аджба, аз вече съм, вау, нещо много и всички, нали, трябва така да се съобразяват с мене. Наблюдавам го при доста хора. Трябва да сме внимателни. Просто винаги, каквото и да си мислиш, че е твое, повярвайте ми, то не е наше. Всичко е от нашия татко. Винаги с благодарност към него и да ни хвалят и каквото това на времето научих, когато пеех на едно място и хората много ме хваляха.
разбрах какво е да те хвалят. Това е много сериозен изпит за егото. То дори е по-неприятно от това да те порицават. Защото, нали, много е лесно, особено за един човек на изкуството, нали, да си кажеш, аз съм велик актьор или велик певец и така, и всички ми ръкопляскат. А всъщност ти си едно Божие уръдие, ти си изпратен там, Божието Слово работи чрез теб, нали, когато ти, да кажем, пееш или рисуваш или каквото там правиш, защото почти при всички хора на изкуството това го има. И така, нали, това е много сериозен изпит на духовното его. Георги имаше цяла тема, цяла лекция в Сапарева баня, си спомням на тая тема. Много важна. И така, като разпозная, че насреща ми е такъв човек, без аргументи, без, нали, съгласна съм с всичко, каквото той смята, че е така. Нека да е прав, нали. И Бог знае как да работи с всеки един. Духовното его и другото е капанът на ума, което също суфите казват, една от изпитите. И в йога много се говори за ума. Последно време установих какво е ума. Георги е казал много пъти, че мислите не са наши. И че зависи кой докъде е пораснал, до този етаж той хваща мисли, нали, които улавя и изразява уж като негови. Когато човек има силна връзка с светлата част, да кажем, преимуществено той хваща светли мисли и проявява светло поведение, чисто добро поведение. Но когато той следствие на преражданията си е привлякал доста тъмни сили, той хваща и тъмните. Може да е наравно при някои хора, вече, които се говори за сериозните обсебвания, там вече те преимуществено хващат само тъмни мисли. Тези мисли идват у хората чрез едни енергийни нишки, които ни свързват с тези същности. И всъщност това е ума. Дед казват йогите да преодолееш ума. Ума трудно се преодолява, защото може би след малко ще говоря за това. Капанът на ума. Следващия, всъщност вече вътрешния кръг, който учителя Петър Дънов дори само го споменава. Той не го е обяснил, явно по това време не е имал хора, които да го преживеят това. Или аз не знам, може би го е оставил на нас да го открием какво е. Или на други хора, които ще дойдат след нас, но тук не е много добре обяснено. Има обаче при суфите отново обяснения за тези преживявания, които те, всъщност учителя го нарича вече пътя на съвършените, изобразява го в центъра на пентаграма под формата на две змии и един кръст. И суфите обясняват, че това вече кръста какво символизира? Това е пълното самоотричане, което вече под формата на мистичната смърт на индивидуалността се проявява. Смъртта на егото. Тук е смъртта на егото. За тази смърт става дума. Тя понякога е толкова болезнена, че ти дори може да обърка с физическа смърт. Си кажеш, край, отидох си. При мен беше нещо такова. Така, тук ти се превръщаш в истински служител. За да стане служител, егото трябва да си отиде. Нали, в голямата му степен. Някаква частица ще остане, разбира се, все пак, за да те самосъхранява, да те поддържа, но голямата му част. И мистиците го наричат това тъмна нощ на душата. Тук се проявяват и наскоро при много от хората ми писаха. Буквално някъде последните 10 дни върви този процес на отчаяние. Значи при мен се прояви също, то беше за някакви 5 минути, може би. Си казал, Господи, до кога ще е това нещо? Просто вече то не се издържа, нали? И Радинка до мен има кой да ми съчувства и почнах вече, изпадаш и в жалост, има кой да те жали, нали? Тъмната нощ на душата. Това е отчаянието. Си казваш, Господи, до кога ще продължи това? Независимо какво е, нали? Всеки се казва, кога ще дойде моята половинка, която чакам? Кога ще се отърва от всички тия финансови проблеми, които имам? До кога, Господи, не издържам повече? Това е фазата наистина то може да е за кратко, но се прояви много явно. Сигурно доста от вас ще ми го потвърдят в последствие. Наречено тъмна нощ на душата, отчаяние. Тук са и страховете. Защото губейки егото, ти все едно губиш някакси индивидуалността си, губиш себе си, слива си. И нормално е да се прояви този екзистенциален страх.
Тук Георги го нарича това долината на съмнението, проявява се и съмнението, казваш си, добре, да аз толкова пъти извървях, какво ли не направих, през какво ли не минах и да попадна в тази ситуация, дето все по-зле сяка става и няма така надежда за проясняване. Имаше ли смисъл на всичко това? Съмнението. Жалостта казах, нали, намира си някой да му се ожалиш или да помрънкаш, да кажеш аз така, горкия аз, нали, какво се случва. Казва, че дори за Христос, нали, за момент е изпаднал в такова състояние на кръста. Нали. И тук ще ви споделя за нещо, което открих, много важно нещо. Суфите казват да заобичаш тъмнината. Работейки за всички тези нишки, които ни свързват с тъмните сили, за да, нали, да се прекъснат, така че, нали, в крайна сметка към хората, които са устремени към светлината, да идват само светлите мисли и те да работят за светлината. И работейки за това нещо, с помощта и на приятели в началото и така, нещата ставаха все по-сложни. Все повече нишки трябваше да се прекъсват. И там някъде изпаднах и в това отчаяние. Си казвам, Господи, до кога? То просто денонощно молитви, край няма това нещо. И в един момент започнах да излъчвам една любов към, мислейки си, защото аз късам нишки с конкретни духове. Значи, това са шефовете на тъмните, които, нали, те владеят нещата. Късайки нишките с тях, в един момент започва да се появява една като любов към тях. Много странно чувство. Каза, и те са същества на Бога, нали? Защо така аз се опитвам да се отърва от тях или да отърва хората от тях? Георги, той се намеси и каза, ти не се молиш правилно. Не трябва да се късат нишките, трябва нещо друго да се направи. И точно това нещо се случи. Да обичаш тъмнината, да я разбереш и да я допуснеш да ти помага. Значи от този момент аз започнах да се моля не да късам нишки, а да моля за съдействие, включително и на тези тъмни духове. Защото всичко е творение на Бога. Има една светла част, която е едната половина, и има една тъмна част, която е другата половина, която ние наричаме тъмнина. И тя наистина, Георги нарича братовчедите. Тяхната роля е да ни въвеждат в изпитите, да минаваме през трудностите. Тоест, нали, те си имат тяхната съществена роля, за да върви еволюцията на съществата. И за един човек, който е човек на любовта, той трябва да обича и едното и другото. И да приема помощ. И когато приех помощта и от тях, може това да ви шокира част от вас, нали? Защото човешкото съзнание е настроено по друг начин. Но когато приех и помощта от тях, процесите вече се ускориха. Явно силата, все едно до сега съм се молила само, нали, само на половината от това, което е като потенциал, което Бог е създал. Нали. Но когато кажеш, и тия същества ги обичам, живи, здрави, живи и здрави, няма как да се каже за тях, но благословени да бъдат тези висши служители в крайна сметка на Бога. Нека и те да си вършат работата, нали, позволявам и дори искам помощта им. Те започнаха сами да късат нишките и то изключително ускорено. И процесите се ускориха. И всъщност разбрах какво имат предвид суфите, като казват това, да заобичаш тъмнината, да я разбереш и да я допуснеш да ти помага. И следващото, което разбрах е какво е да допуснеш, какво означава това да бъде волята Божия. Скоро един човек, който идва, нали, 2 пъти вече идва на лечебна сесия, което водя. И първият път, като дойде, беше доста така, нали, говори на един жаргон, леко така цинично, но иначе го проверих светъл дух на ангел, първо прераждане, явно човека търси да се ориентира и така. И след това той разказа на второто си идване как той никога не се е молил през живота си и се чудил как точно да го направи. Решил да иде на Рилските езера и каза, понеже не знаех как да се моля, само това повтарях. Господи, Твоята воля да бъде волята ти, да бъде волята ти. Това вика през цялото време си повтарях тая молитва. И като проверих, този човек имаше посвещение там. И, нали, искам да се върна на това, че когато ние стигнем до този етап да се предадем буквално
Господи, да бъде волята Ти, тогава вече се дава наистина това най-същественото. Ние пред вас сме искали някакви неща, ама ние колко знаем какво да искаме, друг е въпроса. Ти се дава това най-същественото, което е което само Бог може да ти го даде, нали? Което е най-полезно за душата ти в крайна сметка. Така, просто егото абдикира вече в този момент. И така, след това суфите обясняват, че има още една долина на празника, което съответства на фазата на Възкресението, на единството с Божественото и така нататък, което много от хората, с които, нали, се работи, са на прага на тази долина. На прага на това те да се проявяват като светли същности, които проявяват, нали, които са служители, които помагат. На много от нас все повече ще ни се налага да пътуваме, да се движим сред хората. На хората като нас работата ни не е да си стоим вкъщи нищо, нали, да четем само книги, да кажем. Трябва да се движим сред хората, защото чрез нас светлата сила работи. Чрез всеки един от нас. И колкото хора днес си благословил, Господи, жив, здрав и благословен да е този човек, нали? Дори той, който, нали, ето сутринта човека не искаше да ни пусне на време, жив, здрав и благословен да е. И в следващия момент той каза, бе, нали, да, айде тук ред от стъпки направи и всичко си беше наред. И това е голямото вълшебство. Ами, благодаря ви. Аз не знам колко време говорих и доколко беше разбираемо. Разбираемо, надявам се, защото, нали, да се ви здрави. Браво! Благодаря, да. Така. Ами, така, ще използвам момента историческия. Това е новата книжка, която се казва Звездна роса. Отдолу пише изповеди, а на първата страница пише така. Титулът. Звездна роса за звездната раса. Тая хубава книжка се казва Духовен пътеводител заради следните чудесни неща. Отбелязал съм си тук 8-9 листчета, за да прочита по едно изречение от нея. Само. И след това ще го допълня, защото наистина, като я прочете човек, тъй като тук има не само добродетелите, но има и грехове, които човек ги мисли, че не са грехове и че са нормални неща. Да, ама не са. Щом и аз пак казах, човек трябва да се наказва до толкова, според това, но и да си прощава. И така, първото, което съм сложил тук на първата страница, е следното, което е основата на нещата на земята и което никой не иска да го чуе. Аз ще ви го кажа, който има уши да слуша, както казва Христос. Дочитам го и след това леко го тълкувам. Вижте какво. Тия неща са ми диктувани. Не съм си ги изсмукал от пръстите. И после са ми обяснени. Както Исус е говорил всичко на апостолите си, но после трябвало да им обясни, да им разтълкува и притчите и всичко останало. И те дори не са стигнали до това съзнание. Така. Ето какво пише на тази страница. Всяка победа, извоювана с каквото и да е насилие, принуждаване, агресия, поробване, убийства и незачитане на божествените и природни закони. Дори най-простичкият лек протест, аз протестирам. Не искам я пенсия. Незачитане на божествените и природни закони в името на каквато и да е кауза. Вселенска, общочовешка, божествена уж. И така, в името на каквато и да е кауза и под прикритието на какъвто и да е колективен, национален и общочовешки интерес. А това е колективен егоизъм, национален и общочовешки егоизъм. Има индивидуален и колективен.
казвам глас. Всъщност, рано или късно е загуба за победителя. Победителя е в кавички, защото няма победител. Той е абсолютен кармичен закон. Чета още веднъж. Всяка победа, извоювана с каквото и да е насилие, принуждаване, агресия, поробване, убийства и незачитане на божествените и природни закони, в името на каквато и да е кауза и под прикритието на какъвто и да е колективен, национален и общочовешки интерес, всъщност, рано или късно е загуба за победителя. Това е абсолютен кармичен закон. Ще ви кажа нещо от опит. Хиляди години, да бъде славата ти, Тате, прави опити Господ да спре ревността на земното кълбо. Не може. Вика, ревността се състои от 5 греха, само смъртни. Това е горделивост, алчност, завист, похотливост и гняв. Няма спирка. Няма спирка. Ревнивеца има абсолютни 5. Може останалите 2 според църквата са чревоугодничество и мързел. Може да не е мързелив, да. Може и да не е чревоугодник. Но тия 5 ги има черно на бяло. Знаете ли, докато Господ ми смачка ревността, с изтривалката е нищо. Казвам ви в прав текст. Защото ревността е фактически върхът на его-пирамидата. Човек първо се нервира, горделив е, защото има някакво притежание. Другият човек го смята за притежание. Той не го обича. Ако го обича, ще го остави свободен. Тук пише за свободата много работи. След малко ще прочита. Така. Обаче той не го обича. И следователно го смята за своя вещ. И когато този човек така алчене, нали, за повече, така да се каже, удоволствие, говоря за ревнивия, и е завистлив, защото когато жена му избяга или евентуално мъжа при друга или при друг, нали, така, той умира от тя, защото тя ще бъде добре, а той тъпче и именно от тая абсолютна завист се ражда това. Гневът, той е гневен при всички положения, защото му се изплъзва инструментът на удоволствието. Да. Ако той зачита другия човек като себе си, всичко е наред. Но не е. Значи този човек не е човек. Затова е гневен. И накрая е похотлив. Ако не е похотлив, сега ще ви кажа, само отварям една скоба. Защо пазителите на харемите, някога на бейовете и шейховете, са били евнуси? Защо пазителите на съкровищата също са евнуси? Имам безбой примери за това от десетки, стотици години, хиляди насам. Защото евнуха, като е скопен, значи кастриран, няма желание да харчи жълтиците, парите на царя, не краде, и той няма никакви желания. Той хапва по-малко, просто вегетира. И следователно той е заслужил да бъде пазител на ковчежето, т.е. неимането на съкровищата. А пък да не кажа, защо Бея си пази всичките булки там по този същия начин. Много неща мога да ви кажа от живота. Работех на една конна база и гледам, когато кастрират един хубав жребец. Не знам, да го укрутят. Или както и да е. Вижда съм го и точно акта и всичко. Той около една седмица-две помни по инерция и се прави на мъж. И когато го доведат кобила, нали, за оплождане, цвили отвътре та къса. Нали, ама само цвили, нищо друго не може да направи. След 2 седмици забрави и да цвили. Едно тихо животинче, такова, все му е 20. Така. Сега, разберете ме, спираме с агресията. Спираме с насилието във всичките видове и форми. Абсолютно. Нищо
Когато се научим на това, аз ви казвам, в България трябват, и за да се оправи България, Балканския полуостров и Европа, 144 хиляди души да се станат като мен. Или почти като мене, хайде. Има разлика. Един е втори клас, един е пети, един е в гимназията, един е студент. Ама и по-добри да станат от мене. Много ще се радва. Това ми е целта. Значи, като станат точно така, абсолютно да ни излъчват една лоша мисъл към депутат, към какъвто и да е. Разбирате ли как можеш да победиш? Можеш да победиш само чрез доброжелателство, добронамереност, обич, любов и харесване на нещата. Или поне да си неутрален. Други има, които такива, като се съберат, нали, хора, 100, 200, 500, 1000, 100 хиляди, все от тях 10 хиляди ще обичат. Ще обичат. Да, аз както обичам. Депутатите, президента, фактически, какъвто и ще да е човека, богаташ и така нататък. Без да искам му излъчвам обич, разбрахте ли ме? Най-големият подлец да е, най-големият мастик да е. Ама какъвто ще да е престъпник. Аз това не излиза от мене. През Господ, през мене тече обичта. И аз направо отначало се очудвах. Викам, бе, как той е толкова престъпление направил това, а некак не го мразя, всичко си е точно. Очудващо на факт. А затова всеки трябва сега поне малко да приложи воля. Нито една остра дума, нито една остра мисъл. Един каза, Георги, като те слушам, почнах да мисля обло. Нали? Всичко да има без ръбове. Затова и кюшетата ще изчезнат и ъглите след 300 години. Няма да има ъгли. Всичко е, аз съм ги видял, всичко са куполни къщи, виделейки и ауродомове. Бил съм, не искам да ми вярвате, бил съм командировка в бъдеще. Това е. И то на земята. Земята продължава да съществува спокойно. Всичко е точно. Но, за да променим, какво може? Власт имащите сега имат всичко. Има при мен един вика, дайте това да направим, дайте това да направим, нова политическа сила, партии, това. Всичко са, меко казано за мене, не искам да кажа, несериозности, за да не кажа много обидни думи. Тъй като съм пел целия строй, аз съм го пел такъв. Земното кълбо съм пел точно такова, каквото трябва да бъде. Те имат милиардите. Те имат всички съвършени оръжия. Значи, имат властта, имат всичко и моите приятели викат, дайте ние да се борим против тях. Но ти не можеш да се бориш, ти можеш да се бориш само с едно единствено нещо. Като ставаме все повече и повече, и тая мощ, той е Грегор наречен, който може да им обърнеме съзнанието. Аз искам 144 хиляди души от земното кълбо да бъдат подобни на мене. И тогава моментално ще се спрат войните. Ще промениме съзнанието на власт имащите, както Господ е променил за 24 часа съзнанието от гонител и убиец на християните, на Савел, апостол Павел, в един апостол, който след това умира за Христа и за Христовото съзнание. Настроил съм сега. С какво? Само с любов. С нищо друго. Не може друго. Не може да се победят по никакъв друг начин. Чета разни книжки. Дават ми. И аз почитам, човека знае, описва нещата по света, как са хубави и вика, иска да унищожат нашата нация, иска да унищожат нашите деца, дайте да направим нещо. Боже, никой нищо не иска. И ти, ако наистина и твоята група е една честна, почтенна, Божи и неистински, всички сме Божи синове и дъщери. Обаче Божи син може да се каже само когато започне да обича всички. От убийца, нали, до светият. От дявола до светият. Да го обичаш, а не само да го понасяш. Защото можеш да го търпиш, да. Но първото се почва с това. Да го търпиш, да го понасяш и ако може да си неутрален. И след това вече да му желаеш доброто. Жив, здрав, благословен. Това е. Тебе не те интересува. Има една светла сила, която мисли за всичко. Да, много идват при мен и виж какво престъпление стана тук, невинни хора. Няма невинни. Всеки си е послужи. И когато казвам на едни, викам, вижте, сега
Убиеца е убиец, жертвата. Ама вие не знаете в минали живот с какви мъчения, по какъв жесток начин го убила него и още много. И сега чисто и просто на тази жертва се връща от една от жертвите да я отмъсти. Защото е писано черно на бяло. Това е закон на кармата, закон на причината и следствието. Не съм го измислил аз. Закон на махалото. Винаги ще спре долу. Закон на бумеранга, като го хвърлиш и ти падне на главата. Това е абсолютен кармичен закон. И следователно, каквото става, значи всичко, защо не падне на някой косъм от главата, който е абсолютно невиден? Няма такива. Бог винаги тази сила ще го защити. Нелепа смърт няма. Случайност няма. Трябва да забравим думата случайно. И казвам, единствената победа, единствената битка, единствената атака, тук пише никога не атакувай, в Атлантския свитък преди 30-40 хиляди години. Ето. Но сега ще прочета и следващото да видя. Така. Ето какво пише тук. Сега да си припомним най-важните от основните принципи на Вселената и добродетелите, чрез които ги изразяваме и прилагаме. Сега добродетелите няма да ги чета, написани са, но любов, мъдрост, истина, справедливост, добротворчество, съвършенност, съзидателност, вярност, смелост, постоянство, непоколебимост, жертвеготовност. Силвин изброяваше още доста. Така, ето и още един. Великият принцип на разрушението и пълната ликвидация. Какво пише за него? Наглед и отрицателен, той е чудесен принцип, защото ликвидирането на нещо е просто необходима трансформация и винаги води към по-добро. Не от мене. Диктуват. Ама толкова смислено, толкова логично, толкова кадърно. Не мога да го направя. Все пак съм на земята и не мога да бъда съвършен. Значи продължаваме. Тук са написани добродетелите, след това стигаме до следващата отметка. 123 гряха са, тук 1, 2, 3. Това е абсолютно окултно и езотерично число. 123. И 200 може да ги сметнеш и обратно. 321, но 123. Е така. Ето какво пише тук постулат номер 6. 2-3 само ще прочита. И то по-фрапиращите, които са свързани с темата. Да се покланяш и цениш идоли, изображения, икони и каквато и да е вещ, религиозна, духовна, окултна, ритуална и прочие, повече от живите неща, направени от природата и от Твореца Вседържителя. Един прост случай преди 4-5 години. На Иракли седиме с един приятел, печеме се на плажа, отишъл съм с него, обаче си оставих пентаграма в караваната. Добре. И изведнъж се обажда отгоре и татко вика: синко, искам те на първия автобус или на първия влак или рейс за София. Тогава нямах кола, не разполагах с коли, ама моят приятел беше с колата и той отива там за една седмица. И аз отивам. Като вечерта питам: Господи, мога ли да отида да почивка с коцето? Той вика: може. Приготвям си раницата, на другата сутрин минава покана, взимаме, отивам. Обаче, когато се обажда на следващия, ние вече се печеме на плажа. Отидехме към 12, един, това става към 3 часа. Господи вика: синко, къде си? Той ли не знае къде си? Викам: на плажа. Нали ме разреши? Не съм те разрешил. Мога ли да отида с коцето на мен? Може, но трябваше след една седмица. Еди от коя си дата, да еди до коя си. Ти ли ме пита за подобности? Моментално да се прибереш. И аз още с така зашеметен викам: Коцко, ти си служил велик, всяка заповед е предпоследна, в армията ставай и ме карай на Слънчев бряг на първи автобус за София. Обаче пипам и си нямам пентаграма. И той вика: къде е? Викам: силно е бунгалото. И вече излизаме, не от Иракли, от село Баня излизаме. Вече на 10 км. Той вика: сега се връщам да го намерим. Так, обърна колата. Викаме: давай за автобуса.
Връщаме се. Пипам, не можах да го намеря. 5 минути. Викам, слушай, трябва да заминавам. Това е Господната заповед за мене. Не е закон, не е принцип, ми е повече. Аз съм обещал да му служа. Трябва да тръгваме. Остави тук, друга кола няма. Качваме се, отиваме. Точно 10 минути предишен рейс заминал. Следващия е след 3-4 часа. Казва ми истината. 4 часа небето ми се кара. 4 часа ме гълча непрекъснато, верно бащински така, кротко, но ми се кара непрекъснато, аз се ръна на пеки и слушам. И те хората минат зад мене, аз не съм в час. Не знам, че има хора, нищо. 4 часа, защото приема информацията отгоре. И Господ казва, синко, бе, това е парче метал, бе. Ма това, всеки икона е парче дърво, бе. Оживява я и я прави магическа, прави я чудотворна човешкото съзнание. Ако няма човешкото съзнание, няма абсолютно нищо. И ако това човешко съзнание не е чисто, ама Дядо Поп цял живот може да пее, да вика художника. Нали художника преди да нарисува, най-малко трябва да пости за една обикновена 3 седмици, 21 дена, за да нарисува един обикновен светия. А като рисува Господа, трябва да пости 72 дена. Това е истината. И може би иконописците някой го знаят, някой не го знаят. Но аз им трябва длъжен съм да го кажа. Така. Сега, отваряме на следващото. Пътят е лек, не влизай в дом, където не те канят. Душата не търпи стени, ъгли, покриви. Остави я да блони наоколо и да мечтае за полет. Така завършва свитъка тия 10 реда. По-малкото ще се превърне винаги в по-голямо. Сушата, морето и небето пътуват заедно. Те са твоят кораб. Но за да им станеш капитан, повярвай, че от хоризонт до хоризонт съм само аз, Великият Дух, твоят Бог. Аз ще цитирам по памет. Помни, никога не атакувай. Не атаката, а мъдрото отстъпление винаги носи истинската победа. Това съм го изпитал в най-ежедневни такива битови случки. Една жена и казах, седи ми си, те разведени с мъжа си, той идва под лотада и тя вика, сега ще го научи. Викам, млъкни и ще ми блъжи до 555. Докато дойде мъжа и той като ме види, ще дойде, разбира се. Бяха приятелско семейство. Тя вика, как? Брой 1001, 1002, 1003, докато стигнеш до 555. А това са 5 минути. И той влиза, поздравява, викам, седни. И започваме да си говорим. А тя като го вижда, още вика, сега ще го научи. Викам, не ти ли изплаща излъчката? Изплаща, ама не дава 1 лев повече. Викам, ако ме послушаш, нещата ще видиш как ще. Тя понеже мълчи, а то очаква веднага да го сяде и да го направи на нищо. И човека сяда един такъв оплашен, няма съответство, развели се. Почваме да си говорим други работи, тя през цялото време си мълча. И понеже мълчи, а след тия 1555 вече и минава жаждата за кананица, и той става и вика, вчера вземах заплатата жена, вземи тия 100 лева, да вземеш нещо на детето. И тя вика, той е съвсем друг човек, какво му направи? Нищо, бе. Просто виде в действие един закон. Не атаката, те искаш ли да го атакува и да го... Вика, сега ще го направя на пастърма. Значи на пастърма иска да го направи, не на по-малко. Добре, така. Друго, какво ще да ви кажа, освен, пак ви казвам, обърнете у себе си и изхвалете всички дяволчета и всички лошоти и се отнасяте отначало към човека, като го виждаш, той не ти е симпатичен, не ти е приятен и така нататък, както аз като исках с куршум дум да гръмна на оня главата на комшит. Ама после баща ми и баба ми казаха, че има такива хора. И че това е нормално и е пълно. И как аз? Значи по този начин, докато вече не преминах на другата страна, постепенно ме обучаваха, за да разбера истината. Но хората е останало от баби и дядовци. Ние ще се борим, ние ще се бием за свободата. България, да, но трябваше да даде тия жертви. Още през априлското въстание, защото иначе 1878 година получи свобода, а само когато е направено съединението, тогава великите сили щяха без пушка да пукне, да дадат автономия, да накарат Турция да даде автономия на България. Само 7 години. Какво са 7 години за историята? Не са и 7 дена, те са 7 часа. Ама не, българите трябваше да си платят за дяволъка. Тоест, или да си изчисти кармата. А само по този начин може да се чисти. Трудния, опасния, наглед
неприемливия за земята, но всичко това е натрупано с вековете и дойде време ние да го чистим, макар че вече наземното кълбо е изчистена кармата. Ние сега трябва нашата да чистиме и да почнем да излъчваме любов. Тоест да правим, да работим за доброто. Това е. Благодаря ви от сърце.